Изпитване на хербициди на база нови активни вещества на фирма Corteva AgriScience са заложени в проекта Herbitur под ръководството на хербулога професор Тоню Тонев. Това мероприятие основно е насочено за изпитване на продукти, които предстои да влезат в практиката. Тъй като Corteva така заявява, че в следващите няколко години ще има много нови продукти и особено в сегмента хербициди. Затова така един ден е отделен на фирма Corteva да видим опитите с тези продукти. Това е един нов противошироколистен хербицид при житни култури, пшеница и ечемик. Това е един хербицид на база ново активно вещество Arylex за слънчоглед, който е приложим и за трите технологии в слънчоглед, т.е. конвенционална, Clearfield и експрес технология, като допълва спектъра на действие на хербицидите, които са в тези технологии и най-вече срещу така упорити широколистни плевели, каквито в случая са бутрак и лобода. Имаме и опити при царевица с хербициди, които предстоят да бъдат внедрени. В опитен парцел активното вещество Arylex е заложено при житни култури. Ще предлагаме в практиката нещо ново, което абсолютно ще покрива всички най-важни плевели широколистни в житните култури. Много добри резултати Arylex дава в комбинация с Flora Solam. Какви са предимствата на новата молекула? Първото голямо предимство е, че и той ще има широк прозорец на приложение. Второто голямо предимство е, че може да бъде прилаган при ниски температури от плюс 4-5 градуса до нормалните плюс 25-27 градуса. Третото голямо предимство, за разлика от някои други препарати, е, че няма да има ограничения в сеитбооборота, т.е. за следващата култура, която идва след него. Хубавото нещо на въпросната молекула нова Arylex, която е в този препарат за житни, е, че съответно тя може да се ползва и в рапица. Arylex е заложен в опитен парцел със слънчоглед. Виждате заплевеляване, предвид това, че хербицида контролира само широколистни плевели, съответно може да видите, че основно са останали житни плевели. Това е основно бълур от семена и бълур от коренища и тук там се вижда някъде кощрява, но основните плевели, които се контролират широколистните, тук специално в това поле е лобода, чернокоче грозде, абутилон, които са основните в тези всичките парцелки, са проконтролирани на абсолютно 100%. Arylex вече се знае, не предизвиква фитотоксичност при културите. Въпросът е какво отличава Arylex от останалите хербициди и защо той трябва да се използва. Arylex може да контролира бяла куча лобода, която е висока 15-20 см. Сега ще ви донеса една. Бялата куча лобода последните години стана един от най-проблемните плевели в производството на слънчоглед. Може би поради многогодишната употреба на други хербициди, при тях ефекта не е много хубав или за да е хубав ефекта, лободата трябва да е в много по-малка фаза от тази, която виждате в момента. Както виждате, тук Arylex, тази бяла куча лобода, е поконтролирала, проброим котилидони, първа двойка, втора двойка, трета двойка, четвърта двойка, пета двойка листа. До 10 лис бялата куча лобода е напълно проконтролирана и унищожена от Arylex. Другия голям проблем при лободата е, че има и така наречен восъчен слой, което автоматично означава, че самия хербицид много добре се абсорбира от листата на лободата. Arylex контролира лобода, дивсинап, абутилон, черно куче грозде, както и амброзия, която тепърва предстои да стане проблемен плевел в България. Arylex смесен с трибенурон дава също много добри резултати.